Здравейте! Казвам се Ра и съм редовен клиент на Perfect Pal. Моята козинка е много суха и твърда, затова днес решихме да използваме серията на Lordi Cosmetics за дълбока хидратация. Разбира се, нямаше как да минем без мокрене и да ми се посмеят тия двамата, дето мекъпът и снимат. Поне спа-терапията с балончета беше много приятна. Хубаво ме не се понесаха. След това ме изплакнаха и продължихме с хидратиращият балсам на Lordi Cosmetics. Трябваше да постоя 3-4 минутки с него, за да подейства в дълбочина. Ама мен изобщо не ме свърташе в тази вана. След това ме подсушиха с халатчетата на Lordi Cosmetics. Скоро очаквайте и yes размери за маничета като мен. Сушенето беше бързо, че съм колкото една шепа. След като ми почистиха лапичките, преминахме към грижа за тях. Аз не обичам и лапичките да ми пипат, но балсамчето се нанася много лесно и нищо не разбрах. Охо, това е ново. Леле, какъв е този масаж? Много е приятен. Завършихме с почистване на зъбките. Хайде, чао! До следващия път!